Здравейте и добре дошли в едно ново видео в YouTube. И днешното видео е въпроси и отговори. Зададох ви доста въпроси. Не, зададох ви. Вие ми зададохте доста въпроси в Instagram. Така че днеска ще отговарям на някои от тях, които са ми харесали. Така че, това е клипче от TikTok. Така че нека да започваме. Първият въпрос е колко дюнера най-много може да изядеш наведнъж. Значи, за момента рекорда ми е да съм изял 3 наведнъж за 26 минути. Но, мисля, че може повече. Но някой ден ще пробваме. Следващия въпрос е колко си висок. Ами, по моите изчисления съм висок 1,75 м. Наистина, като ме гледате, приличам на някой баскетболист. Изглеждам много висок, но всъщност... не съм нисък, ама не съм кой знае каква височина. Но пак 1,75 м е по-добре от 1,70 м, нали така? Следващия въпрос е, освен лига, какви други игри играеш? Ами, общото в момента единствените игри, които играя, са много рядко лига. Ако не ми се играе лига, влизам да играя малко Minecraft. Fortnite в момента въобще не игра. Among Us влизам да играя от време на време. И още това е, в момента съм наблягам повече наблягам на гледането на анимета, защото имам преклено свободно време. Не ми се учи. Не, шегувам се, деца. Уча много, но отпускам с аниметата. Така че, да. Следващия въпрос е, колко ти е дълго ухото? Така че според мен трябва да провериме. Ако направя така, задържа пръстите, извада линията и сложа нищо от грешната страна, ухото ми е голямо, е дълго 5 см. 5 см повече, така са казали хората. Следващия въпрос е, кога последно яде дюнерче? Ами в момента, защото сме нещо като под карантина, т.е. сме под карантина, дюнерите на пазара са затворени, така че не съм ял дюнери от 5-6 дни, което е доста... Това е грях да не ядеш дюнери от толкова време, но нямам друг избор. Така че, нека да продължаваме. Следващия въпрос е, кога имаш рожден ден? Ами рожден ден имам на 11 юни, зодия близнаци съм, роден съм след 10. Така че, да, това са нещата, които знам за себе си. Следващия въпрос е малко по-интересен и е повече за момичетата. Има ли нещо, което момичетата правят и на теб много ти харесва? Ами като цяло, трябва да помисля по този въпрос. Сетих се. Като цяло не обичам момичетата от типа, аз кажа нещо и те са като, о да, така е. Прав си, обичам като кажа нещо, тя да е като не е така смърдло, да ми удари една тупаница и аз съм като... Цяло не знам, още не съм попаднал на момиче, което е реално да се ме харесало много след моята 14 годишна възраст. Още не съм попадал в сериозна връзка и не мисля, че ще попадна скоро. Но някой ден ще отговоря на този въпрос. Следващия въпрос е, защо не си отговаряш на коментарите в TikTok? Всъщност отговарям доста често в TikTok, защото когато качвам клипове, в повече случаи качвам повече от един клипа, когато кача първия и вече снимам втория, и когато кача втория, влизам да видя какво е станало с първия и гледам коментарите и отговарям на тези коментари, така че аз доста често отговарям на коментарите. Доста често. Нека да продължаваме. Следващия въпрос е, имаш ли си... Да ви приличам на човек, който си има гадже. Следващия въпрос е, как реши да започнеш с TikTok? Ами, обща тази история съм разказал доста често, доста пъти. На Коледа мисля, че беше, бях в баба. И видях, че братовчет ми си скроваше в TikTok. Какви готини клипове в TikTok. И аз бях до него, защото нямах тогава и батерия, нямах и телефона в мене. И да, беше кофти. И просто така надничах да видя, ей, той какво гледа. И видях, че тогава беше тренда с пил-пуф-пуф-пуф, където стреляш по някакви неща и какво искаш и какво не. И изтичах в другата стая и си викам, добре, аз това мога да го направя. И малко по-късно го направих. И не ми хареса как стана и не събра никакви гледания. И после на следващия ден, или ден преди това едно от двете, снимах първия си клип. Той събра 10000 и си викам, о, аз съм бахти известния. И след това почна всичко. В момента съм щастлив с над 900 клипа. Следващия въпрос е, как се виждаш след 5 години? Ами, в момента съм на 16.
Тоест след 5 години ще съм приблизително на 21-22, независимо с кога почна тези 5 години. Ами честно казано си нямам и на идея, защото съм тогава на 21, предполагам, че още ще уча, ще уча в университет. Насочил съм се към нов български с мултимедия и компютърна графика, но има много време, има много време. Все още нямам на идея, обаче все пак мисля да запиша нещо с рисуване, защото ми е по-интересно. И обзето никога не съм харесвал по-точните науки, отдават ми се, но не ми допада толкова. Така че искам нещо по-артистично така. Така че нека да продължаваме. Следващия въпрос е: какво искаш да постигнеш в близката една година? Ами в близката една година нещата, които бих поискал, са да... По принцип, това ще ви го разкажа. Значи, още от малък, като бях 2016, което е било преди 4 години, тогава аз съм бил на 12 примерно, снимах клипове в YouTube, които бяха меко казано трагични. Обаче все пак ми беше интересно и почнах да се уча как да едитвам клипове, и още от тогава исках аудитория. И когато почнах с TikTok и почнах да получавам малко повече последователи, това беше една доста по-голяма възможност за по-голяма аудитория. И с времето наистина се случиха тези неща. И много бих искал да си развия другите социални мрежи, като Instagram, като YouTube, и реално да все още да качвам контент за вас и на мен да ми е поне забавно това. Така че надявам се просто да не изтрия TikTok, и това е. Така че нека да видим последния въпрос. Последният въпрос е доста важен: кога ще отваряш Junior Джиница? Така че според мене, аз, Папо Донаща Димитров, трябва да отворя Junior Джиница. Долу в коментарите искам да напишете дали искате да отворят Junior Джиница, която се казва при Папо. Така че благодаря за гледането. Може би сега на екрана ще ви изкочат други клипове, зависи дали се сета да го направя. Ако не, останали клипове са ми гейминг, стримам понякога в Twitch, TikTok-а ми е Папо Донаща Димитров, Instagram ми е Папо Донаща Димитров. Така че благодаря, че гледахте клипа, ще се видим в TikTok и в някое друго видео, така че чао!